Здравейте, аз съм Валентин. Аз съм Ина. И ние сме създателите на Packet.bg. Преди да стартираме нашия онлайн бизнес, по време на студентските ми години имам опит в сферата на преместването, откъдето се и породи именно идеята за Packet.bg. Първоначално идеята на Packet беше да предостави на клиентите, които имат нужда да преместят своя дом или своя офис с подходящи опаковъчни материали. Аз преди това работех в счетоводна къща, сега съм и счетоводител на нашата фирма. Packet.bg предоставя едно цялостно решение за опаковки и опаковъчни материали на нашите клиенти. Първоначалната ни идея беше да предоставим една пълна гама от опаковъчни материали, необходими както на всеки дом и на всеки бизнес. В последствие фокуса ни малко се измести и се оказа, че много други бизнеси като нас имат нужда от опаковки за своите продукти. И съответно ние така съумяхме да им предложим такова решение, като произвеждаме кашони и кутии точно по зададени от тях размери, като в допълнение към тяхната опаковка имаме голям асортимент от аксесуари, като тишо хартия, панделки, етикети, стикери, които да завършат цялостното им представяне на техния продукт към техните клиенти. Първоначално идеята беше като един допълнителен доход, тъй като и двамата бяхме на работа, но така искахме да се занимаваме с нещо допълнително и стартирахме така доста небрежно с 20-30 артикула. Пак казвам, основната идея беше за кашони за преместване на дома. Стартирахме в един малък гараж, който беше едва 20 квадрата, където събрахме цялата си стока. В последствие много от клиентите, които ни опознаха, започнаха да искат да идват да виждат продуктите на живо, което вече постави въпроса, че трябва да имаме място, физически магазин, след което вече, за да можем да предоставим на клиентите си кашони по техните размери, за техните продукти, вече се наложи да помислим за наше собствено производство, тъй като в началото работихме с подизпълнители и не бяхме много доволни от качеството, от сроковете, имахме постоянен ангажимент да има някакъв посредник между нас и така решихме да закупим първите си 2 машини. Далечната 2016 година. Стартирахме, бяхме само двамата, той работеше на машините, аз се занимавах с администрацията и с счетоводството, правихме си кашоните, опаковахме ги, след това вече започнахме да се разрастваме, започнахме да си набавяме нови машини, съответно и екипът ни се разшири и вече към момента имаме близо 15 машини, имаме близо 30 човека екип, и продължаваме така да вкарваме нови продукти, нови аксесуари, допълнения и всичко, което от клиентите ни имат нужда. Преди да започнем онлайн бизнеса, нямахме опит с онлайн търговия. Аз имах опит като търговски представител, което така ми даде една богата база за стартиране на нашия проект. В началото нямахме изградена ясна представа какво ще ни е необходимо и разглеждайки в интернет предложенията на пазара, попаднахме на Gomba Shop и видяхме, че има демо версия и решихме да опитаме да видим как изглежда и опитвайки небрежно да видим какво предлагат, неусетно за една вечер успяхме да качим всичките си продукти и решихме, че това е нашата платформа. Всичко беше много лесно, много интуитивно направено, нямахме никакви трудности и имайки цялата информация, качването на всеки продукт беше много бързо. Панела е доста добре разработен, така че и в последствие никой от нашите служители не е имал затруднения за да го използва. Доставката е така голяма част от нашата дейност. Всички доставки в София, почти всички се доставят с наш транспорт. Останалите пратки, които са извън страната, използваме куриерските фирми, като имаме както много пратки, които са на пакети, така и много палетни пратки, които доставяме в цялата страна. Основно, разбира се, разчитаме на добрата обратна връзка и препоръка от клиентите. Естествено, използваме реклама в Google, както и в социалните мрежи. Всеки ден ни вдъхновява удовлетворението от постигнатите резултати, от доволните клиенти, от това, което постигаме като
предлагане на цялостно решение, клиент да дойде в нашия магазин и да си набави всичко, което му е необходимо от А до Я. Обикновено реакцията на клиенти, които идват в магазина е, нали, вие имате всичко, което съм търсила, нали, всичко е на едно място и в повече случаи са много очаровани от асортимента, който предлагаме. Когато получихме първата си поръчка, бяхме толкова развълнувани, отидохме двамата заедно да изпратим съответното кашонче и в цялата еуфория мисля, че пропуснахме нещо от към информация или променихме цената, нещо в крайна сметка клиента се обади, не беше много доволен какво точно се е случило, но нещата се оправиха, разбира се. Реално всеки може да продава онлайн, но за да продаваш успешно онлайн изисква така немалко усилия и специално трябва човек да си напълни сайт с подходящо авторско съдържание и така да има мотивация и готовност да работи здраво за това нещо. Новостартиращите търговци трябва да знаят, че ги очаква много работа и че е нужно доста търпение, за да се разработи бранда, но с правилните инструменти, правилната маркетинг кампания, както и разбира се правилния онлайн магазин, с който могат да спечелят доверието на клиентите си, всъщност могат доста лесно и бързо да се справят с тази новост. Моите 3 предложения за успешен старт са: на първо място е подходяща добра идея, на второ място е подходящо решение за реализация на тази идея, правилната платформа, която да ти позволи с лесни стъпки, без голяма първоначална инвестиция да си реализира своя проект. И на трето място търпение и работа. За Packet.bg предстои да разшири предложенията си от към видове материал, който използваме, тъй като към момента основно предлагаме кутии, кашони от бяло, кафяво ВЛПП, отскоро и от черно, но поради големия интерес по време на коледни кампании и кампании на фирми за предоставяне на корпоративни подаръци, хората търсят все повече подаръчни опаковки, луксозни опаковки, така че смятаме да започнем да произвеждаме кутии от други цветове, дизайни и да предложим и по-луксозни решения. Този ред на мислене просто е закупила нова печатна машина, която така ще разнообрази доста нашето портфолио на опаковки и кутии, персонализирани с печат. Със сигурност ще препоръчаме Bomba Shop като платформа, която може да помогне успешно на всеки бизнес да се развие. Освен лесната употреба, има интеграции към почти всичко, което е нужно, дори да не знаеш все още, че ти е нужно. Свързана е с куриерите, свързана е с Google оптимизациите. Има дори такива малки детайлчета, като да си сложиш снежинки по време на коледния сезон, които да украсят първоначалната страница. Общо взето за всичко са помислили, така че и хората, които за първ път се сблъскват с този старт, да имат представа какви са функционалностите и възможностите, които могат да представят като услуга. Пожелаваме на всички онлайн бизнеси да се развиват успешно. Пожелаваме на всички от екипа на Bomba Shop да са все така отзивчиви и винаги да откликват при нужда.